Господи, в милостта си не ме изобличавай и в греховете ми, защото беззаконието ми превишиха главата ми като тежко бреме на притиснати. Болезнование. Голяма загуба е за Варна. Каква е за Българската православна църква, Ваше Светейшество? И за Варна, и за Светата ни църква, и за Светото православие е голяма загуба. Лишаването ни от присъствието и участието в делата на Българската православна църква на покойния митрополит Кирил беше много ценно, много полезно за Светата ни църква. И всички сме в скръб, защото един ценен помощник в синодалния живот на Светата ни църква си отиде от нас. А ще направите ли един молебен за Варна, защото ни сполетяха 2 траура само от януари до сега и явно сме в духовен проблем? Затова съм тук, да се помоля за душата на починалия митрополит Кирил, наш обичан събрат и съработник, и за доброто на прекрасната наша морска столица.